стресиран педрас, се разревах пред класа. Тук на тая пейка седях и не знаех къде съм. Аз не знаех, нямах никаква представа коя стая съм. Нали, за първия ми час някога учебен в това новодатско. И по едно време просто звъня на най-добрата си приятелка от село и казвам: човек, такова, аз не знам на къде съм, сега не знам какво ще правя, нали, ще видя как ще се опътям. И тогава Ани от моя клас, тогава беше с колело, идваше с колело и това за колелата, де си слагаш колелото вътре, гумата, и го заключваш, беше точно до мен, до пейката, на която седях. И идва и ме чува. Брат, нали, чуваме, че се стресирам вече, защото не знам в кой кабинет съм. И ми казва: споко, ти кой клас си? И си казвам, ако тогава бяхме девети, ако не се лъжа, мисля, че девети съм бил тогава. Казах девети, ама ние сме, нали, девети Б. Ама ние сме от един клас, нали, и ми каза на къде сме, нали, или тръгнах с нея, не помня. Обаче слава богу за Анито, но се обичам, просто тя ми е фаворит. В смисъл, Анито беше най-чил пърсъна, най-ноншалант човек. Беше шалант, обаче беше много готина. До ден днешен много готина. И много се обичам, и много ми кефи, и бих целувал пътя, на който ходим. Да. Тогава в момента се запознавах с Мелиси, като си тях. Аз знам прекалено много информация от тези хора, но тогава реално се сприятелихме. На първия ден, в който бях там, някой беше влезнал в стаята и ми беше нарекал гей. И аз тогава не го очаквах толкова бързо, нито ми знаят името, нали такова, и като малък стресиран педрас се разревах пред класа. Още после се събраха тези, Денито, Мелиса и Крисито, просто за да ме успокоят, и така и станахме приятелчета. Толкова ми са тези години, слава богу, завърших. После станах много приятел с Денито, човек, много беше готино. Yes, много харесвам Денито. В смисъл, беше супер готино, беше голяма пичага, супер забавна, ходили сме навсякъде с нея.